Здравейте на всички, които ни гледат. Аз съм Дани. И това видео ще играем Агарио. Така. Бе, махни си и телефона пред тебе, бе. Да започваме. Не така ще ми пречи. И днес... Махни шишето и телефона пред тебе, не те ли пречат? Не снимам! Клипове. Не си врат. Ти съсипай телефона с глупости, бе. Ама така мога, знаеш ли какво да правя? Какво да правиш? Не ти кажа. И хора, това е госта. Днес няма да кажа как се казва. Утре ще искаш да снимаш някакво тържество и вече ще е отишъл от филма, лентата. И няма да мога да снимаш тържество. Разбра ли? Не се занимавай с клипове. Ти ги имаш тук снимани. Утре ще искаш да снимаш нещо. Няма да искам. Първи учебен ден за втори клас. Аре, престани, на 8 съм. И горе вдолу в коментарите може да питате въпроси, аз ще отговарям. Но само на някои въпроси, които не ме дразнат. Така ще поиграем в лидер. Що винаги ми се появява това? Бабо, виж. Защо един час? Защо един час? Добре, хора, ето, аз запиша Ага Арсадел и да започваме. Ох, много жега почта. Днеска ще е най-горещия ден от година. От годините. От тая година. Защо? От годините имало ли е по? Всяка година има един най-горещ ден. Защо? Ама ние ще умреме така. Да, те предупреждават да не появим. Добре, престой. Добре, хора, също клипа. Надявам се хареса, ако хареса, бъдете се моят канал. И до скоро!